да... Извинете, ще ми служите ли с една монета да се обърна телефона? Ще ми служите ли с една монета, ако обичате? Една монета, моля ви. Една монета, моля ви. Може ли? Ако обичате. Ало, за нас си скъпа. Ще ми дадеш само да говоря с Марика за една минута, говоря. Добре, чакай, чакай. Ало, съкровище. Честит рожден ден. Исках само да ти кажа, че много те обичам, наистина много. И много се гордея с теб.